Здравейте! Здравейте! Вие гледате Време за реакция и днес ще реагираме на новата песен на Криско с моята сестра Елия, която има малки пъпчици, защото много пъпчици всъщност има. Пъпчици! Да, защото има варицела. Да, няма как. Аз имам варицела. Преди да започнем видеото, не забравяйте да се абонирате за моя канал Чувокс. И че прави базна реклама. Бате! Да. Аз имам тук едно бутече. Да. Да почваме с реакцията. Добре, както казахме, сега ще реагираме на Криско. Новата му песен Лош или добър? Добър. Добър или лош, Елия? Добър. Добре. Почваме. Започва много. Добре започва. Да видим. Интересно. Привлича ли вниманието? Опа! Колко загледаш момчета? Бах ти, яките са момчета. Бади. Момчета, суши, това сигурно е хепи. Добре. Харесва ли ти? Да. Бах ти красивите. И какво тая го вижда сега в телевизора? Бе, видя ли? Тая си представя сега, че са заедно. Да. Добре. Брат. Това най. Дай. Липсват ти орнаменти, като те стават чалга, маня. Нищо против песента, но това си е чалга. Да. Така да погледнеш Инстаграма и веднага да си представяш, що да ставаш така. Ама знае, той човек знае как да прави песни просто. Хитово това. Има момичета, готини момичета, така запомняш си текст и айде хит, бах ти. Да, то ясно, представят се всички някакви секс сцени, присъединява се сило. Но това е чалга. Аз чалга не слушам. Ти се мразя аз, защото друга прегръщах с тях. И признавам усти пак за това. Не целувам отново те, барана, за мене вече си ти. Чека! Аз не съм пиян! Често ми казвам! Липсвам само орнаментика и то става чалга. Значи текста, всичко нали запомнящото се, става хит. Станало е хит. Явно, защото е готино, хубаво. Има готини момичета. Секс сцени, еротични сцени. И бам! Хит! Тос е обърнал палачинката. Ти какво мислиш, Еля? Хареса ли ти песента? Да. От 1 до 10 колко й даваш? От 12. 12 ли? Да. Си сладка. Имало
Това са новите играчки, говорят къде натиснеш. Добре. Това ще е за днеска от Време за реакция. Не забравяйте да се абонирате за какво? За Ивчовокс. Споделете, Споделите. харесайте. Абонирайте се за мен. Ще се видим Ти деде. в канал Ивчовокс. Долу в дескрипшена всичко. Ако искате цялата песен да я чуете, също долу в дескрипшена. Immoli, immoli, immoli pujari.